Имало едно време една принцеса, толкова красива, че кожата й била бяла като сняг, устните червени като роза, а косата черна като абанос. Затова я нарекли Снежанка. Мащехата й, злата царица, имала магическо огледало. Всеки ден го питала: огледалце, огледалце на стената, коя е най-красива на земята? И огледалото винаги отговаряло: ти си, царице. Но когато Снежанка пораснала, огледалото казало: най-красива е Снежанка. Ядосана и обзета от завист, царицата наредила да отведат момичето в гората и да я оставят там. Снежанка дълго вървяла из гората, докато не стигнала до малка къщичка. Тя принадлежала на 7 джуджета, които я приели с радост. Те я обикнали като своя сестра и я помолили да бъде внимателна, защото мащехата сигурно ще я търси. Царицата научила, че Снежанка е жива и решила сама да я погуби. Преоблякла се като старица и занесла красиво, отровно ябълка. Снежанка отхапала и паднала в дълбок сън, сякаш мъртва. Когато джуджетата я намерили, се разплакали и я сложили в стъклен ковчег, за да пазят красотата и завинаги. Един ден през гората минал млад принц. Той видял Снежанка и бил поразен от красотата й. Прегърнал я нежно и в този миг магията се развалила. Снежанка се събудила, усмихнала се и погледнала към своя спасител. Принцът я отвел в двореца си и скоро се оженили, а злата царица получила наказанието си. 7 джуджета били щастливи, защото тяхната добра Снежанка заживяла в радост и обич. И така, деца, добротата винаги побеждава завистта